Са собрани тук върне научници да го финализираме рецептът за съвършен ресторант. Яско ти гуру за локации и лоцирание. Местото ти пида на границата на Мак Петро бензинската. Защо, драги мои колега хемичар? Па дозичка за вколта и дозичка за тебе. Яс хвало, пичи пастърмели, ладни сендвичи, цезар салата, кавел всеко време, ладни сендвичи, благо, пичи пастърмели. Нех са ума там гърсте, шо мирисе на убаво тук после граниста. А, че бе на граниста, яс и от два малце ки хладо, не? Шо е па това сега? Сарабинки бе, Ванчо, че идат от Егейско море с сол на гъзот. Ей, мене ми се изтори вън с работните сатове. Нищо, Ваки, работя безконечно, 24/7. Ей, ай, на мен ми се изтори случайно, баш лопиев. Айди, пиво, ки има 24 сата. Люляшки за дечка. Извини, молим вас, професор, доцент, доктор, брат ми Ванчо, точно го говориш ти, оде с увола в колобинация. Шо е то? Млади майки. Че глашка ти е мислил, че некой ден за край. Чим има пиво 24/7? Шо? Миколай, ай още едно литро пиво и тамани работа. Увези им то. Ресторанът ти се вика София Варгара, от една тая жена има се на нея. А исто има и се в ресторан. Не, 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 то, Венеция, Венера! Виагра може да биде!